И кажа петело и пусна кръв. Нека. Мора, слушай, от 41 година, от 6 април гледам до сега. Мъж коровар никъде не видях. А жена всека второ разсвия. Благо беше много гарен човек. Пусти малко, пожени. Как няма да го минаваш? Сега бе на 2 години. Сега като страна на вратата и вика: Ванже, че полудея. Ма добре, като бе на Бога жена, къде им запукава ушите. Та там бе разраста. Там е, ушите. Главата и ушите каза: ето, главата и ушите, къде ми пукат, тук че полудеям. Той Никола Минков, той от държавата Елена. Като отдели да питат, кажал ти там докторта. Той беше опетен, доктор Делен били. Що се пожал тази Ванджа? Кой те отворича? Нема отворича. Ден каза: той Никола Минков го прати да 6 месеца. Трябва да е дошъл. Питат дошъл. И викнат го и прегледа го и вика: и чипът е готов, режам. А първо така висе, черенката дърва и почернел и рак. А като края премена и ти беше. И кмето, и кмето. Това казвам аз в случая. Ай, кмето, аз викам: от не умреш ти. Ако умреш, ще умра. Ще не ли българите? Па аз викам: от не умреш. Ако умреш, ще умра. Па ти да вика: ним така, Додо, ним го лъже, го плаши. Ни го носим да му даш кораж, ще му взими, ще го има. Нека умре. Ако умре, ще умре. Уйде си, видели, неделих да доктор. Мината 4 месеца, метам двора, ден ми го: добро утро. Кой сте? Той ще ми пожела да умрам. Осъсал. Шо бре? Я вика: носам и съсител по мене. И той дойде Коло. И Коло дойде. Той ще е оператора. Той го опира Минков. Минков го опира. Ама Минков едно време за жена. Викам: дека е Минков бе? Нема го и дел депутат. Той будала. По едно време я да кида они жена му и черка му. Кора ти полдене бе? Защо да полдам? Дека беше кора ти да се? Депутат. А влиза на 60 години човек. Ти си имаш дар от Бога, бе, ти да съвсяваш майкините синове, майкините рожби, бе. Що те депутат ти, бе? Още соца грешка, па жена ма. Защото моят мъж да е грозен. Грозен и будала е. Дидо да съм депутат. Ай, пусете пари. Оти басите имат по един гъс и по една уста. Оти си ти искат много пари. Зависо! Види са една хубава къща, като погледни, като погледни хубаво цвете, колко е хубаво. Цветът и санова, ти чувствително отложи очи. Къща така ти влезе един дявол, карат се те почувствават се. Все е дявол това. Това е всичката зина на човека. Човекар няма човек. Може да има да сърби, не тема. Редко. Имаше кирча ти. Слушай, кирча. Вземи така собората искова така. Чукна да падне. Да. Да, чукна да падне. Чукна да падне. Така.
Kan im şeyim sallar. Zırna. Що жили? Те жили всичко. Ето тук жили ти изхвърляшните. Да. А така и нова пръст. И така четвърта и водичка. Кой дойде царо? 41 година, 24 май. Докара го Срамджанка. Ние сме толкова бедни, в една маленка къщичка, дете 7 за слюба. Викам, там ми кажа от бонка, а той дете цивилен. Викам, ти ще работиш? Вика, работа. На теб ти взема царството. Пак те набутат шлюбка, орехо. Защо? Така. Модната разцървена на крилата на детето и на вратата. Защо цървена? Цървена. Ама ти кажи цървена, ама ти кажи за булшиките. Ама ако бъдат булшиките, те първо ще се колят. Некъм за колят, викам цървена. Изкара от джеба, изкара една картичка, вика на тая картичка. Като дойде се осови, само един Борис съм аз осови. Само един Борис бил. Само един Борис. Цар Борис. И после 41 година, 43-та, на 28 умре. Отъпали го, отравили го. Отудрили се умре си. Сега като те канам много горе, аз трябва да канам сина му, тук да дойде. Не. Не. Симеон ще дойде. Да дойде, Боже. Що ще стане? Що смешал? И царо човек като... Айде де. Сега. Не са боците, айде де. И защо да се бои? Царо човек. Другия човек. Как одиха другите тренче? Ама там. Ми... Там. А тук да дойде? Майка ми срам, къде менем кания. Дедам или уриятска монастир или дупница. Не уриятска монастир или дупница. Аз имам къщата. Така, кой иска да Аз чидам тьодам по градовете, като кучка, че ме бъдат. Сам ме вика Желял. Дойде човек най-главна. Викам, каже му, и аз си имам къща. Аз със здравата не съм добре и нодам, когато виде, са не иде при Желял. Ако му нужда мен, ще дойдем пита. Ако не, няма нужда от мен и аз от него. Я читам, аз при Желял съм. Нека си имам голям човек. Ако си. Ма цара човек да си направи, да му даде една покана заповеда и на 14 8 че видя на църквата. Не. Нали ще дойде Боже? Ще дойдат ли Ваня? Щом ги поканиш? Ще дойде цар. Ти си лудал. И утро това че има ладици, че има попове и че всички че са в алтара, че гледат. Ти кажа се, какви пари на тези години имат, какви пари пускайте. Стотинка, 10 стотинки, 5 стотинки на тези години. Да. И после като кажа владиката запечатава го вече, айде вонка. Жена вече не напуска. Жена само Витка може да пострижат, като са тук владиците и да влизат. Да влиза в... Ще влезе Витка. Витка чиста си жена, няма си мъж, няма си ресторация. Така измъчена жена може. За Витка, за други не. Млади жени не пускат. Боже, Але, Ванге, ти ни кажуваш, така се издигава ветрушката, като я издигала, дек това са биле жени с убави цървени коси самовили. Ти са самовили. Ти са нечисти, тия са. Всекъде има. Нема чешепесник. Виж, никой не вижда, добиците
магарта, кога да ода по пътя, страна си покрай, чуш време да тук да буташ. Покрай магарта, че мине това месец ще тръгна пак. Он ги вижда. Магарта вижда, вола вижда, кучето вижда, овците виждат. Да. Воло, всичко вижда. Ти ги вижда? Боже, Боже, Боже. Боже, Боже, Боже. Хората са като Иване. Напротив. Ай, Боже, Боже. Не знам, високо нагоре съм. Корено, Корно доле. Къде ли чеке? Познава даже... дека там. Къде беше? Дори го пата. Ти знаеш, вели ли си такива? Сега плаките ти. Няма да си седнал. Нищо с нас не отнесем като умре. Всичко тук чувствам. Не се работи. Повече измъчена. А вие на вас се грижите само домашните грижи, а на мене и световните. Тръста днес го видях Божикора. Така беше. Малко килма. Дясно. И аз съм викам, защо че има, бе, я иконата. Ето иконата, изкара ми погледнал. Да. Не е лъва. И той вика, И това е какво прави? Защо така го изкрия? Какви бяха майките и баща ти, Лелю Ванке? Не помня. Аз майка не знам, що е. Защо бе, Лелю Ванке? Малка съм знал, сираче. Аз не знам майка. Била голяма мъка. Мъка, ама не знам. После баба ме взела, татко па ме взела от бабата. После баба ми е на 7 години, 8 дава пансион в Белград. После А за пансиона да ни разкажеш малко. И пансионата учих, после да слепе голямо момиче, отидох го вземали и учих 5 години Брайлово. Не да виждаш с очите, със сърцето. Да. Лелю Ванке, а как стана това с там, дето те отвя вятъра голямия? Дигна ме
моята братетка в над магарто. И аз мисля, аз си знам, викам, рай, сега много болел от магари. А па мене към дигна, аз нищо не знам. Та после тета и старо свещеник, терат ме от дьол на дьол, да съм варили в водата. Една овчарче кажа, дека чембера, там една момичка падна, а очите й течат кръв и дете. Това е години, това е, като ми напомняш, на нова ми раната ми се разработва. Аз не искам да кажа всичко, което не ме боли. Не има иди са това. Гледането така. Седам на двора, не на двора, едно тренче така, ниска къщичка. Идва ден, вика, познаваш ли? Не те познавам. Аз съм си Стоян Затулца. Той си деца. Викам, шо? Утре, че има война, вика. Кой е жив, кой е умер, че ти кажам, че гледаш на сеш. На майка ми се гледа така. Айде! Не имаш една луда саба да ти полдееш. Как така? Така ми кажа, Лело. Айде, кажат се. И това са то. Към 4 часа. Леле! Не се съобструмица. Удара плане. Пукат. Уде сърцата напълни се всяка. Той ще даде, ще ми кажа, аз съм за тут си, да падайде. Това ми кажа. И на една комшика си ги няма жайците, дойде, него го няма. В тази имам 4 деца. Плача ноща мъртво. Обаче си му да го няма. Четен ден се жени рано. Не може вода. Винки се дадат вече от 12. Ти нема лъж? Не те лъжа. Кой ти кажа? Замълчах, той вика. Те знам кой ти кажа, Господ ти кажа. Ойде се чекал до 12-та, не мога. 12-15 чекал тата. Ото ни дуба да влезат, да ми даш на такива потура селски, за да минат и го вземат падеронците пленни. И на тези 2 дена загина комшията. Плачат, кажала жената. Ето Ванджи ви кажа дека. Я майката и да баба Дора. Каже Моника съм дека бачевана. А дека съм аз. Каже тебе Господ те научи и каже. Биди, аз кажах. И това се свърши. Се дойде Вано, питат къде беше. На Джевдили. Нас Ванджи не кажа. Къде знае Ванджи? Не знам. И после друга ден загина голям човек на едни там мачендици и от тогава до сега те и ладници на главата. Ето това. Моето. Аз съм закрила тавано. Се скривам от тавано, цял ден че седам и гладна и жадна, само да ми накара да гледам. Сама като самка да ме вденеш. Това не е лесно. Колко съм припитала, колко съм изпитала, колко мъчи. Ако даде мъжа ми, да гледам за брат му, вика, я мъжа ти ида. Моя мъж, я мъжа ти ида. Там има много широки неща. Тия не заговорни, тия там трябва романа се напишат. Но нищо, кажете ми сега, мъките, че имате край. Чипровската група за стари градски песни от сърце поздравяваме Леля Ванга с пожелание за много, много здраве. Да е жива и здрава дълги години и да помага на хората. Все така.
Майки може? Къде казахте?